Така, здравейте хора, добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем на Murder Mystery. Се извинявам, че не съм качвал доста време и то вече има летен апдейт и играем. Много някой. Така, обаче, трябва да избягам. Тази е това, яката. Моя съвестка. Ах, как ме уби. Значи аз не мърдам от тази. От 82 левел, защото просто постоянно се пада инсент и постоянно умирам. А това не ми харесва. Пишете долу в коментарите, ако искате да играем някой ден, по-скоро да играем на клип с някой. Примерно. Това е новата карта и айде ще гласува. Ако гласуват на Office 3, аз ще гласувам за Била, защото Office 3 ми е една от най-помразните карти. Между другото, имам въпрос. Имам това и това. А къде е то всъщност? Така. Help me. Не бе. Мани се от тук. Не, моля ви се. Не убийте. Не убийте. Не. Не. Страх ме е. Сега ще умра. Гръм. Да отида на там. Или да я кемпя. Труден избор. Ще я кемпя. Така. Може обаче и да не ми се получи. Да не види идвал сам. Какво трябва да редям? Добре. Къде се загуби тая жена? А жената ма идва. Значи много се мрази късмета, бе. Мразя се късмета. Днеска нямам никакъв късмет. Падам се постоянно иносент. И... такова. Падам се постоянно иносент. И... ако се падна шериф, ще умра на първата минута. Те на късмет. И
И пистолета го взимат някакви нове. Мале, много е зле този. Много е зле. Уникален зле. Уникално зле. Ето бе, аз не мърдам от 82. Аз няма как да стана 500, по-скоро 6, не, 500 левел. Защото аз сега съм на 400. Стига ми бута, бе! Свине такива. Така. Пишете долу в коментарите дали искате да играем на Blade Ball. Сега ще умра от ето този тук. Не гарантирам правилно. Имам перфектен план. Така, видя, че да взема тази топчица. Тук. Изкушавам се да взимам тези. Уникално, перфекшн. Маля колко обичам да фармя. Обаче може... Убийте шерифа. Убийте го. Те са там. Ана. Прото е. Аз от швабро не мога да избия. Не. Ето чао. Айде, бай. Мале. Айде. Моля. Искам да оцелея. Искам да оцелея. Тук има изгорели хора. Мале колко изгорели хора. Точно на кухнята. Жалко ми е за тях. Сега ме... Явно този клип няма да има победа. Аз даже не знам как още съм издържал, значи стоя. Постоянно съм иносент. Постоянно умирам почти първи. Ако бях до сега да съм рейдж квитнал. Защото аз по принцип през деня съм доста изнервен, когато играя на Murder Mystery. Почвам да играя на Murder Mystery късно, защото сега е късно. Някъде към 12:30 или 1. Та, почвам ли тогава да играя? Съм много спокойна. Не знам, явно тогава ми е спокойно. Да, сега разбрах защо. Защото аз съм от този тип хора, които харесват тъмнината, да е мрачно, да вали, да гърми, да е тъмно, да се разхождам на тъмно, да пътувам на тъмно. И всякакви такива неща, свързани с мрак. Да.
Много лекичко тук долу ми се е дигнал левела. Сега ако оцелея ще е чудо. И даже ако убия някой ще е чудо. Защото аз откакто съм влезнал в тази игра, не съм победил и един път. Няма да играя в този сървър. Така, отиваме в друг сървър. Нещо тук не мога да си... намеря правилното място. Този сървър ще се надявам да имам повече късмет, защото в миналия 2 часа. От 2 часа игране не съм направил нито една победа. Нито една. Йооо, какви са тези шпатули на краката й? Йооо, аватара е як. Ама тези шпатули, какво е това? Шпатули, мухи ли ще трепиш? Ако ще правиш, ще готвиш ли? Гледай я. Наляво, надясно, наляво, надясно. Не сме 2020 година, че да носиш маска, а сме 2024. Така че можеш да свалиш маската. Ако искаш. Защото е позволено и без маски. Сигурно... Така. Ейей. Как от тук успях да го фърля там. Това си остава загадка и интересен въпрос. Така, сега ще умра. Или пък... Няма тук да имам поне малко повече късмет. Добре, явно това видео се очертава доста дълго. Докато не направя една победа поне, няма да спра видеото. А то има и тимове. Това ще ми е още по-трудно. Това беше хитбокс. Значи Никелис беше написал в описанието, че ще оправи проблемът с хитбокса. И останахме 4. Защото е късно вечерта.
Сега поне ще се надявам да имам повече късмет, макар този рунд да умрях първи. Но говоря така, защото съм малко изморена и ми се доспа, защото е 1 час вече, а тази не спира да ме гони, защото е таргетър насран, гаден. Стига ме търгетва, бе. Лошарка гадна. А така. Ако застреляш мен, ще застрелям теб прямо. Заслужаваш си го. Ще ме извиняваш, ама си го заслужаваш, като ме таргетъртваш. Тази май нещо се помислила за голямата работа. Ама, мила, не си голямата работа, ако така си мислиш. Айде бе. Този е много малумен. Само си помисли, че можеш да ме убиеш. Хайде бе, умри. А така. Хайде, миличък, качи се. Знам, че си там. Не се крий. Знам. Как? Те го целих. Първата е победа за сега. Аз останах самичък. Ами... Мисля, че това трябва да е края на видеото. Ами добре, хора. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и чао и до следващия път.